маргарино. Тази поставка да изработка на слой маргарин, слой тесто. Това се вика ламиниране. И е основа на цялото листното тесто. И с това си без това. И сега кората по-лесно се обработва с дебелото, ама ние нямаме толкова дебело, по-малко. Кората трябва да бъде толкова голяма или? По-голема да се описва да се направя. Може ли? Може. Ако нека може да се това. Не е за дебело. Дебелото е по-лесно. Значи, отприлика правоъгълник, нека дойде да видя равномерно дипленето. Те гледам да кажа. Значи, ако не можеш да го отмълдисиш, малко ще го потигнеш и тук те е по-дебело. Тестото ти покажа, тук те е тенко, тук те е по-дебело. Да го направиш, отприлика, не, от тази правец го иначе не знам. Да видя правоъгълник, да не е много важно. И да видя отприлика и стрелина. Тук малко трябва да го отсечеш, нали тук. Добро. И да не муши на него. Добре. Така. И сега, доста види. Ето да така, дойде средината. Значи, маргарино оставя по средината и си го покриеш. От тук и от тук. Значи, да няма много дупло претрупване и никакво да не се гледа маргарино от тестото. Колко да го правиш, он ти излезе, ако сега ти излезе маргарино, после колкото го работиш, он ще излева. Значи, 10 минути. Айде, дай го сега. Айде сега. Дай го това да не ти света. Айде.